Здравейте отново, почитатели на баскетбола. Връщаме се в залата на Икономическия университет, където току-що бе дарено началото на второто полувреме между съставите на домакините от Икономическия университет Варна срещу вторият тим на Черноморетича. Младежката формация е водена от Даниел Клечков, която е в сини спортни екипи. Ето набързо и съставите на двата отбора. Тези от вас, които по-късно са включили своите приемници в ефира на Билан Биспорт ТВ. Сега една добра атака за икономистите, които са в бели екипи. Нарушение срещу Явор Цанев. За Черноморетича с номер 5 Берг Мехмет, 2 Любомир Керемечиев, 7 Никола Станчев, 14 Преслав Станчев, 11 Илия Митев, 9 Христо Ганчев, 8 Ростислав Карайманов, 4 номер Димитър Евгениев, 3 Николай Красимиров, 13 Иван Спиров, 15 Мартин Кирилов и 12 Мартин Йорданов. Второто по време започва при резултат 35-40. Освен Цанев, който пропусна сега да отбележи, но пък борбата бе спечелена от неговия съотборник. Явор Цанев е с номер 4, 5 Ангел Софрониев. Много неточна стрелба и отново той печели. Останалите 7 Петър Христов, 9 капитана Цветан Салов, номер 8 Александър Подскочиев, с номер 10 Калуян Иванов, 21 най-резултатният Николай Маринов с 15 точки, 5 казахме Софрониев, 6 Момчил Житарски, 12 Станислав Маринов и номер 2 Жилбер Баев. Знаете, дълго време резултатът бе в полза на Черноморетича, т.е. тези, които са наблюдавали първото по време, са наясно. Тези, които сега се включват, кратко само ще обобщи развоя на матча. Равностойно начало, постепенно Черноморетича взе превес, спечели първата част 26-13, след това обаче силни минути за домакините и в крайна сметка след доста пропуски по времето дойде при резултат 35-40 за Черноморетича. Сега опит за тройка на най-високия на терена Мартин Родонов, 207 см е той, само на 18 години. Тук обаче тройка на Берг Мехмет. 35-43. Седи на тази среща Станимир Русев и Александър Пейков. 35-43. Много важен момент. Падайки Софрониев успя да спаси тази топка. Сега възможност за Цанев да стреля също от зоната за 3 точки. Къса се оказа стрелбата. Мехмет, Спиров, Йорданов, Христо Ганчев и Никола Станчев са петимата за моряците. За отбора на Икономическия университет капитана Салов с номер 9, 4 Цанев, 5 Софрониев, 21 топ реализатор Николай Маринов, който ви как вече има 15 точки, Салов има 9 точки и 4 борби. Възможност сега сам под коша, няма как да сбърка тук. Жилбер Баев, първи точки за него, 37-43. Най-резултатен Мартин Йорданов за Черноморец, 15 точки и 9 борби на пътя да съвсем скоро да стигне и до дабл-дабл. С 11 попадения и 5 борби е Берг Мехмет. Това са двамата най-водещи реализатори от двата тима. Черноморетича с 2 загуби до момента и 2 отложени матча. Не особено добър старт за младите моряци на Дани Клечков. Сега са на път да постигнат първи успех, ако успеят и да вземат и отложените си срещи, ще се върнат в челото на класирането. В зона изток, Българска баскетболна лига, 6-ти кръг, които наблюдават най-интересните двубои в ефира на B1B Sport TV. Нови 2 точки за моряците. 37-46 е вече резултата. Николай Маринов също се разписва. 17-та точка и за него. 39-46. Мартин Йорданов се бори за по-добра позиция. Не се разбраха тук. Изтегли се Станчев. Може би той трябваше да е човека, който да... до когото бе адресирана тази топка. Знаете за този проект на Българското баскетболно общество, Българска баскетболна лига. 32 отбора разделени
в 4 зони. Зона изток наблюдавате в момента. Отличен пробив на капитана Цветан Салов. 11 точки за него. 41 на 46. Силно начало в тази трета четвърт за домакините. Чиста позиция не успя да реализира Спиров сега. Едосва се и бе фаулиран. Иван Спиров на 17 години, 202 см. Сега ще го видим от линията за изпълнение на наказателен удар. Дали ще му трепне ръката, макар и на тази крехка възраст. Довърша само мисълта си за зоните. Най-многобройна е западната с 15 отбора. Там начало е спортист Слоге с 10 точки, който в последния двобой вчера на адиграция се каза 92 на 62, а Хебър Пазарджик много трудно пречупи Национална спортна академия с 71 на 64. Двата отбора, Хебър и спортист Слоге, са начало с по 10 точки. Следват Фафа и Буба, Славия, Правец и Шампион с по 9. Ще имате възможност да наблюдавате още само след няколко дни двобой от зона запад на Българска баскетболна лига. Малко по-малобройни са другите два региона, юг и изток. Атака сега на икономистите, отново Цветан Салов. 41-47 е резултата, след като Спиров реализира само единия удар. Отлично изпълнение тук. Преди малко видяхме, сега пък фиксираме неточен опит за стрелба от зоната за 3 точки. Затова се плесна и по главата капитана Цветан Салов. На юг начало е Ямбол с 10 точки, 5 от 5. А в дивизия център начало е Чавдар Троян с 7 точки. И в тази зона изток, което наблюдавате днес, 3 двобоя, начало е Шоутайм. Лидерите ще ги видим в последния двобой от днешната програма от 16 часа срещу състава на Медицинския университет, който пък разделя втората позиция с икономистите с по 7 точки. Шоутайм е с 8. Светкавица, след малко ще говорим за тима от Търговище, тъй като те срещат пък състава на Unstoppable. Ето сега поразяваща тройка тук отново. 44 на 47 и отново разликата е само 3 точки. Връща се интригата. И тук на приливи и отливи. Русислав Карайванов с номер 8. Все повече виждам, че Дани Кличков му дава игрово време. Ганчев опита стрелба от зоната за 3 точки. Не се получи. Отново възможност за икономистите сега и дори да изравнят резултата. Жилбер Баев сам под коша, малко трудно срещу най-високия Мартин Родонов. Не знам защо избра точно оттам да атакува. Берг Мехмет. Фаулиране при тази атака. Така че изтърваха тук домакините на двобоя да се изравнят със съперника и сега Мехмет отново, доста често го виждаме на тази позиция, с променлив успех. Този път е безкомпромисен. 48-ма точка за Черноморетича. Добра резултатност, 75 точки през първото полувреме. Първата част, казах, 26 на 13 за Черноморе, втората 22 на 14 за Икономическия университет. Не успя да реализира. 50% за Берг Мехмет. В средата сме на тази трета четвърт. 44 на 48. Равностойно върви тя. Предполагам, че така ще бъде и до края на двобоя. Инко двата отбора е запазил физически сили. Знаете, че заради COVID доста играчи напускат тренировъчния процес, след това се връщат по различно време. Много е трудно да се стиковат нещата, така че трябва да бъдем по-снисходителни към участниците в тези двобои. Ново нарушение. Е.
Николай Маринов не е доволен, също и неговият съотборник Калоян Иванов сега. Смяна, завръща се тежкият център Ангел Софрониев с номер 5, който естествено, че ще застане до Мартин Йорданов. Двамата най-високи на площадката. Да видим Христо Ганчев сега. Не сме го виждали в тази роля да изпълнява наказателен удар. Капитана на моряците би трябвало да няма проблем. И го прави елегантно. 49-та точка за Черно море. Точен е при втория си опит. 50-44. Няма промени двата отбора. Николай Маринов, друг играч с номер 21 с 17 точки за икономистите. Мартин Родонов без проблеми пресече тази топка. Подхлъзване тук и Берг Мехмед остана да направи най-лесното. 52-44. От 3 точки отново разликата на бъбна на 8 и реакция от щаба на икономистите. 4 минути преди края на тази трета четвърт. Прекъсване за състава на Икономическия университет. Край на прекъсването, което бе взето от Икономическия университет, но сега пак виждам, че Дани Клечков взима тайм-аут, така че 2-1 след друг. При резултат 44-52. Малко странно, виждате усмивките по лицата на съдите Стермир Русев и Александър Пеков, така че отново ще видим най-интересните моменти от тази трета четвърт до момента. Във второто прекъсване. Отдъхнаха си двата отбора. Сега учудени изглеждат играчите. Ето именно Ангел Софрониев е този, който не е съгласен с съдийското отсъждане. Топка за Черно море тича. 4 минути до края на тази трета четвърт. 8 е предината на моряците. Виждате на вашите екрани на преден план е главният треньор на Черно море тича Даниел Клечков. Кара Иванов, Керемечиев дълго време не се бе появявал с номер 2. Мехмед Йорданов и Христо Ганчев. Сега именно Кара Иванов бе оставен под коша и Мартин Йорданов поправи неговата грешка. 17-та точка и за него. И 9 борби, както казах вече. Всъщност някои от борбите може да съм и пропуснал, така че със сигурност ще завърши с дабл-дабл. Баев така не може да укроти топката. Тук отлична възможност и тройка за капитана на икономистите Цветан Салов.
който също е с 14 точки вече и 4 борби. 47 на 54. Салов и Маринов, това са двамата топ реализатори за състава на Икономическия университет. Доста по-агресивна защита сега на моряците. Отново Маринов. Още 6 секунди до края на атаката. Избърза малко, може би, Калоян Иванов. Възможно сега сам подкоша Никола Станчев. Бележи 56-та точка вече за Черноморетича. С променлив успех се движи тук резултата, но виждате кош за кош, 2 минути и половина. След нарушението отново Цветан Салов ще има възможност да увеличи точковата си актив на 16 точки, ако реализира. Разбира се. Без проблем го прави първия опит. 15-та точка за него и 48-ма за тима му. И вторият е точен. 16 точки за Салов. И 49 на 56. Керимичиев сега тръгва сам. Ето това бе в началото играта, която даваше превес на играчите в сини екипи. Постепенно обаче и те позагубиха игровия ритъм. Отново Салов. Много добър кош с надигра трима. Много добра атака. Технично, елегантно поднесе топката и 51-та точка за домакините. Керменчиев. Станчев сега ще опита. И отново Мартин Родонов там, където трябва. И да съм пропуснал някои от борбите, вече със сигурност има над 10. Така че това е първият състезател, който ще завърши с дабл-дабл в днешния двубой. И нови две точки в неговия актив. 19 точки, поне 10 борби. На 58. Отново Мартин Йорданов със своята физика натисна там играча с номер 8. Сандър Подскочиев. Нови две точки за най-високия в редиците на синьо. 51-60. Нарушение срещу Николай Маринов. Той също ще има възможност да увеличи точките си. Минута до края на тази трета четвърт. Осемнайста точка за Николай Маринов. 52-60. Не успя при втория си опит. Има обаче още един. И рядко му се случва това. 21 години, 190 см. Ето виждате, безкомпромисно и при втория си опит. 19 точки и 53-60. В този диапазон 6-7 точки се движи някъде разликата между двата отбора. Сега Керимичиев се разписа също. 62 са точките вече за Черноморе. Да видим дали ще използват цялото си време за атака сега домакините. Цанев имаше възможност за стрелба. За втори път отказа се.
Добре изиграна ситуация отново от капитана Салов. 55-62, 22-3 секунди до края. И толкова и атаката на Черноморе, да видим. Явно ще искат да завършат успешно и да не дадат възможност за атака на съперника. 6 секунди до края. Кермечиев завъртя се, тръгва сам. Няма нарушение според Станимир Русев, старшия съдия на този двубой. 5 секунди до края, ще имат ли възможност за още един кош икономистите? Най-вероятно капитан Салов ще се нагърби със стрелба. Не, подаване. И буквално с сирената. 58-62. Тройка. Отбеляза Явор Цанев. Браво. Така че 4 точки разлика за Черноморе тича преди последните 10 минути на тази среща. Да очакваме от двата отбора. Само 4 точки разлика в полза на Черноморетича срещу Икономическия университет. Двобой от шестия кръг на зона Исток. Българска баскетболна лига, което наблюдавате на живо в ефира на B1B Sport TV. Така че, който от двата отбора е съхранил повече физически сили, със сигурност ще доминира в тази среща. Черноморе гони първата си победа след две загуби до момента и два отложени мача, докато икономистите са с 3 успеха и само едно поражение, но много важен кош на Никола Станчев, виждате как се радва. Две точки за моряците, които са в сини екипи. За тях започва с номер 2 Керемечиев, 5 Мехмед, 7 Никола Станчев, който реализира и ще изпълни сега наказателен удар, и Мартин Йорданов, който е топ реализатора до момента. И да, казах ви, че обещах да проверя по статистика. 21 точки и 13 борби. Дабъл-дабъл за най-високия в редиците на Черноморе. 20 точки има Берг Мехмед. Бележи сега Станчев. 67-ма точка за Черноморе. Добро начало за моряците в тези финални 10 минути. Най-резултатен пък за икономистите с 22 пункта е Николай Маринов. 20 има капитана Цветан Салов, който е с номер 9. Маринов е с 21 номер 2. Жилбер Баев. 5 е центъра Ангел Софрониев. И с номер 8 Александър Поскочиев. Съди на тази среща Стамир Русев и Александър Пейков. Трябваше малко по-сигурно да овладее топката Софрониев. Можеше да има възможност и да стреля. Сега принуждава капитана си да направи това. Здрава схватка там. Спорна топка ще има ли? Виждате, четирима бяха паднали на пода. Мехмед сам срещу двама. Сега пак сам срещу четирима е Мартин Йорданов. В крайна сметка успя да промуши топката към влезде преди малко Ростислав Карайванов и 58-67. 8 минути и половина до края. С тези тройки Сао вече има 23 точки. Е най-резултатният на терена капитана на икономистите.
Отново с едно докосване, виждате. Бързо не успяват да ги покрият както трябва. Две точки за 23 вече има и Мартин Йорданов и 13 борби. 61 на 69. Добра резултатност, можем да кажем, за този двобой, който върви успорвано още от самото начало. В един единствен момент в началото на втората част Черноморе дръпна напред с 14 точки, но Христо Ганчев сега предпочете да завърши атаката. Мартин Йорданов отново печели поредна борба и нови две точки за него. 25 точки и 14 борби. Наистина много добър показател. Би трябвало да е доволен Дани Клечков от играча с номер 12. При резултат 61 на 71. Виждаме, че и медицинското лице е готово да влезе на терена. Надявам се да няма повод за това. Има някакво суетение около съдийската маса. Може би трябва да бъде почистена настилката. Това принудително прекъсване и в атака капитана на икономистите Салов. Подскочиев към Николай Маринов. Тоест не, Жилбер Баев е това. Добра стрелба. Две точки мисля, че тук бе в 63 на 71. Капитана Христо Ганчев сега към Мартин Йорданов. Доста игрови минути се натрупаха. Отново той този път не успя да задържи топката. Отнета му бе тя от Николай Маринов. Сега обаче много добре подсигурен тук от Никола Станчев, който бележи нови две точки за черноморетичи. Отново разликата става 10. 63 на 73. Тук настойчивостта на Мартин Йорданов се оказа решаваща. Но пък също и дублирането от страна на неговия съотборник Баев. Нарушение на Христо Ганчев под коша срещу Подскочиев. Или не? Не е съдийски сигнал. Имаше сблъсък между двамата, но близко до събитието бе Александър Пейков. Трябва да му се доверим. 6 минути и половина до края на тази среща, която отбора на Черноморетича 2 е все по-близо до първия си успех в първенството. Почти същия състав, воден от Жоро Бакалов при няколко месеца, стигна до малкия финал в държавното първенство, след като изнаващо отстъпи в зала Христо Борисов на Тунджа Ябъл. Всички срещи от този финал отново наблюдахте в ефира на Биламби Спорт ТВ. Край на атаката, така повлякоха се в подаване и докато се чудиха кой да стреля, в крайна сметка видяхме. Чухме по-точно сирийския сигнал. Ще успеят ли икономистите за малко повече от 6 минути да стопят този пасив от 10 точки? Ако продължават тройките на Салов, може би да. 26 точки вече за Цветан Салов, капитана на Икономическия университет, с което той е най-резултатният до момента. 22 има Николай Маринов, който се позагуби в последните няколко минути. 66 на 73 и отново грешка тук на Берг Мехмед. В нападение възможно за Икономическия университет. Салов към Николай Маринов, който се опита да повтори това, което направи неговия капитан, но
Не се получи. Много добра атака на Черноморетича. Аплодисменти. Бързо, точно и ясно. Берг Мехмед. Две точки и за него. 22 вече има той своя актив. 66 на 75. При тази размяна определено по-печеливши отбора на Черноморетича, тъй като си разменят кош за кош. А има малко повече от 5 минути до финалната сирена. Псалов. Трудна стрелба за Подскочиев. Не се получи. Христоганчев, който ще се по-успокои. Имаше десно напрежение. Добър пас под коша сега за Евгениев. Отказа се той. Берг Мехмед също се засили да прави тройка, но... Отново... Пропуснаха тази възможност. Христо Ганчев сега ще се опита да неутрализира топ-реализатора на съперника. Баев. Търси той позиция за стрелба към Маринов. Имат още 6 секунди до края на атаката. Трябва да се ориентират към стрелба. Прави го капитана Салов. Трудна позиция и нямаше как да се получи тук. Христо Ганчев отново. Към Берг Мехмед. Стреля от трите точки. Важен кош ще бъде това. Не се получи отново. Салов решава сам да завърши. Много трудно с лява ръка. 68 на 75. Тикът, обаче неумолимо секундите. Сега пък отлично тук се справи Баев. Открадна топката на Ганчев. Още две точки върнаха икономистите. 70 на 75. И така от 10 точки отново само 5 е предината на моряците. Точно 4 минути до края на тази среща и отново поредното прекъсване. Да видим сега. Финални 4 минути. От двата отбора по-добре ще ги изиграе. Сега по-близко до успеха са моряците от Черноморетича. Никола Станчев. Доста неточна стрелба. Спиров обаче се появява. Имаше възможност да се ориентира малко по-добре в установката и да овладее тази отскочила от таблото топка. Възможност за икономическия университет. Маринов. Срещу него Берг Мехмед. Добре се освободи. В крайна сметка обаче Салов печели борбата и още 10 секунди на разположение за домакините. Салов. Пас към Подскочиев, който бе фаулиран. И играча с номер 8 сега ще изпълнява. Два наказателни удара. С което още повече ще завърши интригата, ако разбира се ги реализира. Не успя при първия си опит. Ядосва се. Запазва си тази разлика от 5 точки. Три минути и 20 секунди. До края да видим
как се разпредели силите двата отбора. Сега опит за стрелбол от трите точки на Ганчев. Топката е за Черноморетича. Не е съгласен капитан Асалов на икономистите. Имаше двоен рикошет там, ако не се лъжа. 14 секунди за атака на Черноморетича. Мехмет към Спиров. Добра защита до момента на домакините. Крачки са отсъдени тук на Никола Станчев и възможност отново за домакините да се върнат в играта. Тоест те са, дали ще успеят да стигнат до пълен обрат, след като почти, да не кажа, пред цялото време изостават в резултата. На моменти с 10-12, на моменти само с 3 точки. Сега обаче ето каква важна тройка на Николай Маринов, който бележи 25-та точка и разликата е само 2 точки. 73-75. Ето тук вече всеки кош е с цената на злато. Отлично извеждащо подаване към Спиров, който бележи 2 точки за сините. 73-77. 2 минути и 20 секунди. И стането такива двубоя очакваме да наблюдаваме в Браво и на Салов тук. 28-ма точка и за него. 75-77. Отказват да се предадат домакините. Естествено, всеки пропуск може да се окаже фатален тук. 2 минути са много време, особено за баскетбол. Агресивна защита остана домакините. 5 секунди до края на атаката на Черномрежа. Ще се организират ли за стрелба? Много трудно. Берг Мехмет просто по задължение хвърли, не успя и сега възможност за икономическия да изравни резултата. Крачки са отсъдени в много важен момент на Николай Маринов. Един от двамата топ-реализатори. За домакините Дани Клечков сега използва момента и бързо събира своите момчета около себе си. Минута и половина до края на тази среща. 75-77. 2 точки аванс за Черноморетича срещу Икономическия университет. Ще стигнат ли до първата си победа? Мартин Йорданов позагуби се последните няколко минути към Берг Мехмет. Затворен бе. Ще успее ли тук Мартин Йорданов? Не успя и при втория си опит. Драмата става пълна. Салов. Дали той ще се нагърби. Здрава битка тук. Виждате как с зъби и ногти стиска топката Ангел Софрониев. Спорна най-вероятно. Точно една минута до края. Спорна топка. Царен успяха да се измъкнат от тази ситуация възпитаниците на Дани Клечков. Нарушение отсъдено сега, но тъй като отборници са по-малко, Никола Станчев ще вкара топката в страни. Последни секунди на тази среща. Само 2 точки е предината на Черноморетича. Ако успеят да завършат сега атаката, си имат на разположение още 10 секунди. Сигурно ще дишат малко по-спокойно. Мартин Йорданов. Пас към Станчев. Той дали ще успее? Не, много неточна стрелба. Салов. Сам. Към Маринов. Ето това може би е стрелбата. Къса се оказа тя от тройката. 25 секунди до края. Ще играят за време. Явно моряците. Христо Ганчев сега добре задържа. Явно пък няма да го оставят да си дриблира и ще бъде фаулиран естествено. Тъй като нямат полза от тази дълга атака. 20 секунди до края. 16 на разположение на Черноморе за атака. Голямо напрежение в финала акорд на този двубой. Берг Мехмет тръгва сам. Пропусна Мартин Йорданов там и той изтърва борбата. Отново Мехмет, царийски сигнал. И изключително важен момент в тази среща. 2 точки са зачетени на Берг Мехмет. 75-79. Той ще изпълнява
Мисля, че това бе всичко и най-важния, кулминацията на този двубой. При това обаче ще има и прекъсване. Да, ето поздравления за Берг Мехмед, който вече е и 24 точки, ако не се лъжа, в неговия актив. Толкова има и Мартин Йорданов, но с 14 борби, 26 за Савов от икономистите и 25 за Николай Маринов. Пропуснаха обаче домакините своя шанс. Сега отново виждате най-интересните моменти от последната четвърт. Остава да сложим само финалният, да чуем финалният сигнал в тази среща. При това обаче Берг Мехмед ще изпълни един наказателен удар, след като успя да реализира в много важен, може би в най-важния момент в този двубой. И има възможност да увеличи още точковия си актив. Не успява. 3 секунди на разположение. Нарушение сега веднага. Тактическо на Мехмед. Не е доволен Цветан Савов. 75 на 79, 2 секунди до края на тази среща. Савов до момента не е пропуснал от тази позиция. Бележи първия, 26-та, 7-та точка за него вече, 76 на 79. По-малко от 2 секунди. Дани Клечков отново дава указания. Как да се организират защитата, тъй като топката остава притежание на икономистите. Въпросът е те дали ще могат да направят стрелба. И кой? По-точно Савов. Много трудно положение и не успя с сирената буквално. 79 на 77. Драматична победа за Черноморетича. Първи за тях в първенството. И има два отложени матча в резерв, докато втора загуба отбелязват икономистите. Така в първият двубой от днешния баскетболен уикенд в ефира на Биоамби Спорт ТВ, Икономическия университет се бори мъжки, но отстъпи драматично на Черноморетича 2 с 77 на 79 точки. Над всички дабл-дабл за Мартин Йорданов. Добри думи за Берг Мехмед, също и за двамата топ-реализатори на икономистите Цветан Самов и Николай Маринов. Следва кратко прекъсване, след което отново ще се върнем в залата на Винс Варна, за да проследим и вторият двубой от днешната програма. Thank you.